Следва рецитал на ученици при Средно училище Христо Ботев, град Бобов дол. 18 юли 1837 година. Велика дата за българския народ. На тази дата в България се ражда един от най-великите синове, Васил Иванов Кунчев, останал в историята с паметното име Левски. Апостолът на свободата, с това име живее още споменът на Левски, обрекал себе си в служба на Отечеството, когато робските сърца повярвали са в обществото, когато огнените му слова са слушали дори децата. Дяконът, монашеският му сан, превърнал се в синоним на отдаденост на великото дело, освобождението на България от духовна и физическа тирания. Васил Левски, най-светлият образ в нашата история. Той преобърна времето и го направи свое, доказвайки пред света, че българият носи в себе си жаждата за свобода и справедливост. Безстрашният апостол, всеотдаен и скромен, който запалва революционния огън във всяко българско селище и паланка, когато народът ни, знак на признателност и захлас, превръща приживе в легенда, след която тръгват най-достойните синове и дъщери на България. Години на тежка турска рубия. По българската земя вилнеят турци и чорбаджии. Народът е гладен, ограбен, изтерзан от работа и недоимък. За неговата свобода се борят и умират най-достойните му синове. Това царство кърваво грешно, царство на мъки и скърби безкрайни, кипи борбата, нашият непокорен народ, волен и свободолюбив, като вония Балкан, надига снага, за да струши раздясалите окови на османската робия. През 1837 година в долината на Розите в град Карлово се роди апостолът на българското революционно движение Васил Левски. От детинство още той опозна беднотията и безправието на своя народ и когато духът му възмъжа, когато разбра, че само въоръжена борба ще отърве отечеството ни от османското иго, той пое по белите пътища на България. Юнакът тегло не търпи. Левски имаше ръст среден, тънък и строен, очи сини, мустаци червеникави, коса руса, лице обо, око чисто и изпито от непрестанната мисъл и бдение. Левски имаше весел нрав и беше като Тотя воевода, песнопоец, и неведнъж богатците на Стара планина са еквали от гласа му. Словото му просто и искрено вълнуваше, убеждаваше. То будеше хората от села и градове. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, със сърце порасло и за кръст готово. Ходеше замислен сам си, без другар, тая заран млад е до вечера стар. Моделя търговец, сега просек дрипов. Днес селото глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смърта, за гроба и че време вече да възстане робът. Че щастлив е оня, който дигне пръв народното знаме и пролее кръв. През дълбоките нощи той броди, ту свещеник, ту прост въглищар, за въстание готви народа, за свободна държава без цар. Къде не беше той, другар и брат, с кой ли враг Балкана бой не води, коя паланка, село или град, опасната му мисъл не преброди. Навред говори той за свободата, поглъща всеки, словото му просто. И никога, пред някоя беда, не се оплаши смелият апостол. Такъв, със словско име и със сърце урлово Балкана древен, може единствен да роди. Той хвърля в борбата, вместо лово слово, и душите жадни запала, той зажи. Аз съм посветил себе си на отечеството си. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мен. Нам не ни трябва цар, а чиста и свята република. Апостолски думи, изречени от светец, жертвоготовен, обречен на делото, Васил Левски обхожда няколко пъти България, за да създаде мрежа от тайни революционни комитети и да подготви народа за борба срещу тираните. И всичко това прави сам, не за някаква награда или отплата, а защото той се е венчал за България и нейната бъдеща свобода. Той имаше една цел – свободата.
Той имаше едно оръжие – вярата. Левски, това е България, събрана в един ум, в едно сърце. Горда она е земя, която има такъв сън, велик и вечен. Яко не забречем с ръка на сърцето, че ще бъдем като те, чисти и всеотдайни. Мълчиш, но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува през вековете. И за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. Имам удоволствието да връча лично грамота на госпожа Баракова, директор на Средно училище Христо Ботев, град Бобов дол, и да я поздравя за това, че представиха едно прекрасно рецитълче, и да й благодаря за това, че винаги се отзовава и участва в нашите тържества.